Намираме се в Дупница. Тук сме в една порутена къща, в която в тия условия в 2019 година в държава член на Европейския съюз живеят хора. Я ни кажи как се казваш. Илян се казвам. Иляне, ти на колко години си? На 38 карам. Защо живееш тук в тая? Имаш ли собствения на твое име сграда, нещо, някакво имущество? Не, нямам нищо. Такива имоти, нищо нямам. Не ми помагат от съвето. От съвето не ми дават нищо. От общината. Добре, в съвета при кой си ходил? Ти каза, че си ходил при някой от кметовете. При кой беше ходил? Не, аз ходих при кмето. Когато майка ми беше закъсала му отвънка и го видях. Ти говориш за заместник кмета Крум Милев. Да, и той не обърна на майка ми внимание. Той какво ти каза? Тук не е болница. Това е този Крум Милев. Да. Аз му казах, не искам ни пари, ни нищо да ми даваш. Само да настаниш майка ми в болницата. Да настаниш. Тук да не е болница. И аз като си нервирах се много. И аз не съм опасен, не съм престъпник, не съм майдук, не съм развиш. Така. И направо има един със обици там. Хай си пише охрана. Аз влизам вътре да ходим до кмета, отидех първо при кмето, забравих да ти кажем. А кой той е с обиците? Така. Той е един някакъв си тинейджер се прави. Охрана там го играе? Да, някакъв си такъв пощалон. Да. Отивам при кмето, влизам вътре, добър ден, добър ден. Кой? При кой? При Чимев. Така. Влизам вътре, сега вика не, ела вика към 2 часа. А майка ми едва ме да му ходи. Но краката се скапват на живо. Се скапват. Ела към 2 часа. И аз нали отивам, като съм се чисто нормален, така. Отивам, влизам вътре, то не ме пусна. То не ме пусна. Кой? То с един с обици вътре, ще се правят тинейджер. Ти узбим си за зъби. И... Добре, ти не си ли пробвал да те настанат в социалните жилища тук? Значи аз съм пробвал 30 години. Те не са от 30 години, сега ги построиха скоро. Не, тия въобще не съм за тия жилища. Аз си говорим за едно време, они се смениха. Пилев, Тоя, ония не може да си ги спомним кметовете, они се смениха много, разбираш. И 5 деца имам, там оба пускахме. Отил ли си в социални грижи да ти помогнат нещо? Нещо за дърва, за отопление? Нали, водиха моята, зайката, я водих и ставаше въпрос, че аз нямам право да получавам, само тя има право да получава. И аз не съм вземал нищо. И така кошарски живот, по контейнерите, къде българите... Ти ни каза, че си се определил като дете на улицата. Аз съм дете на улицата. Може да кажем от колко години и всичко определено и точно и къде съм спал и да те водим да видиш защо става въпрос. Пробвал ли си да ходиш на тия курсове по преквалификация, дето ги дават под европейските фондове? Нищо не ми дават. Те не ми дават нищо. Те ме меткат като маче от човек. Ме меткат. Никой не ми дава нищо. Виж, че съм изчерен цели. Искаш ли да си промениш живота? Да. Искам да си променим живота. Искам една такава стаичката тук. Така. Да ми и такова. Я ще си намерим. Ще си плащам ток, ще си плащам вода и да ми дадат работа. Да ми дадат да живеем и ток и вода. Какво можеш да работиш ти? Мога да работим всичко. Чистач, яч, гледач. Мога да работя. Ако искат, нека да ме пробват. Да ме пробват да видят. Да ми дадат инструкция, да ми докажем. Да ми докажем от целия свет да видят аз какво може да работя. Ти в предварителния разговор ни каза, че си ходил в ГУМ при някакъв инструктор.
Я ни кажи нещо повече за него. Да, той ми написа 2 хикса, че аз не искам да работя. Аз му казвам, искам да работим, той ме праща в София. Да си пуни гушката, разбираш? Защото тук надницата, колко взимаш, бе? 50 лева. Една баничка и едно кафе му се пада на ден. Ето, снимай го. Снимай го. Една баничка и едно кафе 50 лева. Това право. Как е правосъдието на човек? Честно ли? Не е честно. Говори малко Сега, Ти не се може да църква да стане. Иляна, Алилуя, ти патриот ли си? Аз ли? Аз съм... Какво е за тебе да си патриот? Аз съм патриот. Не мога да съм Аз патриот. кой е Воли Сидоров? Очи го Така, праси. сега бе, А какво е според тебе да си патриот? Воли Сидоров, Съвременен патриот, нали? Не да дигаш революции. Какво е? Ти преди малко го каза. Кажи го. Кажи го пак. Да прави нещо... Ти каза да помагаш на хората. Да помагаш на хората, да... Значи, какъв е въпросът? Нещата, знаеш какви са? Аз съм нацист. Аз съм нацист. Сега бе, мангал. Мангал. Но съм човечен. Не ми прави съм... Нацист съм, но аз съм Че човечен. гледа целият, да кажа. Аз съм Имаш ли татуировки? Нещо по тялото на Ботев, на Ей, Левски? германски. Нямам татуировка. Като фюрер, като... Добре, ти ни каза, че нас ни е довел. Какво ни е довело при тебе? Фюрер. Това, Света майка. Какво е това? Света майка. Аз минавам по контейнерите, ето, може да видиш. Ти знаеш, Хитлер ме Света приятел. майка. А това е тук... Адолф Хитлер. Добре, черквата нещо помага ли ти? Ти си явно набожен човек, явно си християнин. Черквата помага ли ти? Да. Помага ми Света майка ми. Аз те питам за църквата, за конкретни хора, за свещениците. Да. Какво ти помагат? Какво да ми помогат? Не бе, аз не ги дръчим, не ги искам на такова. Просто, че черквата ми помага Света майка. Това ми помага черквата, защото аз съм християнин и съм кръстен Свети Георги. И Свети Георги ми помага светите. Ето виж, имам си 2 свети. Имам си една маленка иконичка, имам си Света майка. Света Богородица. Тая си я намерих. Намерих си я. Иляне, ако не ти помогнат институциите след това интервю, което даде за нас, къде смяташ да ходиш? В България ли ще останеш? Не. Тук живот не е. Къде ще ходиш? Испания. Я ни разкажи нещо за Испания. Защо в Испания пак? Защото там хората са различни. Кажи ни, какво мислиш? Хората са по-различни. Вижте, младежи, аз Там съм е тръстен друга вампир. Аз съм характеристика. Кажи ни, какви са хората, съм какво е обществото в Испания? Ти какво знаеш за там? Имаше 5 години, ще чу Значи, умре. просто друга ми е характеристиката. Друга ми е характеристика, друго ми е мнението. Искаш да кажеш, че в Испания хората повече ще ти помогнат като общество. Това ли? Като общество ще така си мисля. Там няма. Там да не се занимаваш с глупости, нали? Само да знаеш езика, да знаеш. И да се фанем некъде чистач. Некое заведение чистач, да брише маски, да такова нещо, да метем, да такова чума. За мен е направо така, че ме държа. Виж, не говорим за глупости. Чини да миеш. Сега, гледай, нали, гледал си такова предаване, друг вид на човека. Гледа ли си? Друг вид на човека. Гледаш ме така. Сега, тихо. Нема мозъкове. Сега с това мозък. Ти си извън земя. Трябва сега. Като пилиш. И облича се, бръсне се, къпе се, так дрехи. Баня се. И ме гледаш и казваш, това не си ти. Нали има такова предаване? У една държава. Я го гледах по телевизията. Каква ти е мечтата за бъдеще на тебе? Имаш ли мечти въобще ти? Аз ли? Да. Да ми е нормален живота, да си живеем нормално, да се оправим от живота, да не се занимавам с глупости, нали, да си имам една къщичка така, да си живеем,
Да имам си приятели от чат пата, аз си съм Приятели имам много, стига за приятели. Ама не си самотник. Приятели и аз ви Ама не си самотник. Иляне, надявам се с това интервю да ти успеем да ти помогнем да ти промениме живота. И значи какъв е въпрос? Защото ти имаш ли сили да си промениш живота? Защото той от тебе зависи. Много ясно. Как не ме Еми, човек, искам да ти благодаря за това интервю. И да си жив и здрав и да много успеем нещо да постигнем. Казвам, че тук... Че не е два лева, ще ми ги върнем. В Кюстендил да ходиш, ще ти обърнат внимание. У София да ходиш, ще ти обърнат внимание, нали, говорим за общини, за такова. Я ни разкажи за София, има ли клошари? Кой е там? Ти ми каза, защо нема? Защото Бойко, нали, има, така съм гледал, така... Кой той е Бойко? Борисов. Кой е Бойко, бе? Та ми даде сгради, па и Кюстендил. Тихо, бе, стигаме прекъсва, бе, хасме ромеки рекара. Това да не ти говори малко Бойко Борисов. по-гръцки, хасме ромеки рекара. Добре, Бойко Борисов казаш, че е успял да се справи с клошарите в София. Той командирал живота. Емилей! Бойко Борисов е командир на живота. Как успя да се справи според тебе? Според мен просто ги е настанил. Къде? А тук знаеш колко кошара сме? Колко? Тук сме, как и да ги сметнеш, тук сме много малко. А защо да замръзват хората? Ето, той е замръзнат горе до Юндум. Той е замръзнат там, други е замръзнат там. Аз виждаш какъв ми е живот. Ето какъв ми е живота на мен. Ако не вземем някакво да... Значи, това става въпрос оцеляване на живота. Има ли правосъдие? Ти кажи, има ли според тебе правосъдие? Няма правосъдие. Ами значи след като ви показахме какви условия живеят тия хора и какви са техните проблеми, се надяваме отговорните институции да ни чуят най-после и да се надяваме, че ще успеят да им помогнем адекватно, нали? Да има правата на човека, правото на човека, където е, да има нещо, където да ми помогнат, на мене. Защото нямам къде да живеем. Ето, живеем тук от тази къща да живеем. Съм сам, сирак съм, майка ми почина, баща ми, сестра ми и не ми обръщат внимание. И не знам какво да направим. Съм 28 години и не искам да замръзвам, защото на човек е мил живота. Имаме такива приятели, където са бездомни и ми помагам и на них.